Здравейте! Днес ще ви покажа как работи RFID четеца за карти. Това има в кутията, кабела и самия четец. Свързваме с такъв тип USB четеца и с стандартното към лаптопа. Това е, чува се един звуков индикатор и светва в червено тази лампа. Сега трябва да отворим някъде, където да пишем, в случая примерно в Word. И в момента, като доближим, например, тази карта, това е RFID кода, той се изписва в документа. Няма нужда от никакви допълнителни драйвери, това е абсолютно всичко. Това ще ви покажа и с един чип, на него по-трудно ще му се види. Ето, вижда се кода. Доближаваме го. Четеца го прочита и го изписва, където ни е поставен курсора. Това е.